Аз съм Диана Дема или просто Диди. Както и да е. Днес ще играя Майнкрафт, но като се включи Майнкрафта, екрана беше черен и затова пак ще включа Майнкрафт. Много от вас не ми пишат даже никакви коментари. Притеснява, защото си мисля, че не съм достатъчно добра или не знам. Аз не знам. Просто аз не знам. Но може да ми видите, когато качвам снимки в Snapchat, спокойно, на латиница се казвам Диана Младенова. Може да ме намерите или просто да пишете Диана. Къде я знам. Забравих си името в Snapchat. Добре, както и да е. Това са кралствата. Има много кралства, които аз много обичам да сме тези светове. И може да ме последвате в Snapchat. Може би ще направя клип, в който няма да се виждам. Просто някъде към 45 секунден клип, може и да е 1 минутен клип. Как ви обяснявам какво може да видите в Snapchat и какво може да видите от моята кака. Да зарежем как ми. Както и да е, но може да се в Snapchat. Ето тук си има малка очица. Много е сладичка. Да. И ето. Така. Ето тук имам си прасенца. Направила съм и тук надлез или задлез. Не помня как се казваше думата, ама както да. И чакай, че съм си натопила. И в този кладенец там имаше един скелет и един пър. Го убих. Прасе и не мога. И явно пак има нещо. Ама малко бебе зомби. Мразя ги, много са бързи и много гадно удрят. Ти свалят много. Честно казано, не знам това как се казваше. Не помня даже откъде дойде. Аз ще направя портал към Аз. Абей. Защото толкова време имам да те бия. Ти имаш много животи. Малко ще става така. И без това отиваме. Ада. Чакай да направя друг свят, който ще отида в Ада. И ще отида къде ли не. Ето тук. О, боже, забравих как се прави свят. Нищо, така. Опа. Така. Готово. И да си кръстим света Ада. Значи Ада е като Ада и Ада е като... О, да. Да, вярно. С главна буква. Чакайте, искам с главна буква. Да. Готово? Готови сме. Отиваме в Ада. Имаше един портал такъв, където беше май за света на Ендърмените, може би беше, да. Имаше един портал. Защо става вечер, бе? Не искам да е вечер. Както и да. Да си намерим пространство, в което мога достатъчно да направя порталчето. Да летим към свободата! Уху! Обожавам съм като дете. Чакайте сега да си вземем една запалчица. Според много вярвам в въображението. Запалка. Хора, може ли да
Сега точно докато гледате клипчето да напишете в коментарите къде беше онова. Не е това. Другото беше. Друго беше. Не помня къде го беше това. Ето. Не, нищо. Да. Аз съм бебе. Не помня къде го е. Чакайте. Така. Да отидем и да вземем една запалка. Не лодка бе, запалка. 4 от по всяка страна. Добре. Аз не броя. 1, 2, 3, 4. Добре, метио. 3, 4. Кам. Мисля, че беше толкова дълъг. Не помня. Не помня. Ужас, това може да... Ужас! Какъв е този портал? Чакайте, аз забравих долу. Не. Така. Не, това по-добре да го махна. Може да се намеря. Си помисля си, това е част от портала. Дано да беше такъв. Да, мисля, че е това. Да, ето. Той е звук от дяволите. Ух, нещо си дойде спокойно. Ужас, какво е станало тук? Нямаше ми за една седмица. Какво е станало? Децата ми са опържили дома. Ей! Боже. Плувай. Виждам те. Те могат да плуват. Такова. Ладно. Защо винаги съм надупена? Защо ходя тук много се дразна? Все едно съм надупена и за това. Не. Това е от гърното. Я да литнеме. Защото мразя е такова. То те спира да си по-бавен. Тук нема факли по дяволите. Малко ред. Ще качам бездъмната яма. Сега. Сега. Или да се връща, защото клипа може да стане твърде дълъг. Или нищо, ще поседа още малко фада. И спокойно не съм изгубила портала. Сега ще си направим нов портал, който да избягаме. 2, 3, 4, 5 трябваше. На 5 трябваше. Много ми е гадно, защото е много тъмно. Ужас. Гадост. Ау, ужас. Така. Не. Айде да е. Моля, искам хубав тип поне веднъж. Сега просто ти правя. Талчето ни е. Аре бе, мразим много така направи. Не. Не разбирам аз какво трябва да го правя. Защото не виждам. Тихо. Макнете го да виждам. Аз съм бебе. Така, да видим дали се получи. Дано се получи. Искам си посветля.
се при другите изроди. Къде съм? Мрази той кристал, ще го унищожа. Все едно щупих стъкло. О, май гад. Ох, боже. Я искам пак. Чуйте. Някои знаят, ама аз искам пак. Приятна музичка си е. Това беше огън, аз чупа огън. Клипът ми стана 10 минутки. Надявам се обаче да ви е харесал, да ви е бил забавен. А така може да го харесате. Как ти де? Айде. Харесате го, ако ви е харесал. Напишете по един коментар. Каква беше другата дума, бе? Забравих си мисълта. Аре, просто чао.